И дойде денят, иначе казано 9 септември. Комунистическият преврат посяга и на спорт. Назначени са нови верни на режима ръководители. Футболният шампионат е прекратен. Левски е обединен с Пощенец. Обявени за фашисти от клуба са изключени Асен Панчев, Зарко Радев, Любен Стамболиев, Асен Пешев и дългогодишният председател на сините Петър Стоянович. Убит е вратаря Мазников. На практика отборът е обезкръвен, но след година отново успява да направи 2 поредни дубъла и да се задържи на върха. 1946 година станахме шампиони на България и станахме и носители на купата на Съветската армия тогава за първи път. 1947 година пак станахме шампиони на България и взимахме и купата пак с такова. Имахме много хубави състави тогава. И трябва да ви кажа, че нашия отбор беше един хубав механизъм. Това Дюк, Цветков, Спасов, Пачиджев, Кардашев, Мистри, Томов, нали, Димчев, Боби Петров, този десния бек Лемски и така нататък, начало с Соколов, беше един прекрасен състав, който трябва да ви кажа, редко може да се намери и по-настоящем такъв отбор, както беше тогава Левски, нали. Ние с него бехме действително много добри футболисти, което откровено, не че се хвалиме, нали, но той беше малко от мене по-легален. Аз бех, секирка малко бех, нали. Но той, разбираш, общо дето беше много толерантен футболист. През 1948 година на футболната сцена излиза отборът на Народната армия, наречен Септември при ЦДВ, който достига до финала на републиканското първенство. Там го чакат сините. В първия матч Левски печели с 2-1. Вторият матч, кадри от който са запазени в архива, протича изключително драматично. До последната минута армейците с тъмни фланелки водят с 2-1 и когато зрителите очакват трети матч, вратата на Левски е превзета. Шампион става Септември. Понесен на ръце, капитанът на победителите възкликва: Септември победи фашизма в България. С този вик отборът на новата власт хвърля семето на враждата между привържениците на двата тима. А в ръководните среди едните ще бъдат набедени за фашисти, а другите за символ на социалистическа България.